Полезните микроорганизми. За тях се говори като за истинска революция в земеделието и градинарството. Но какво става, когато се инвестира в тях, а резултатите просто не идват? Нека да видим защо понякога тези малки, невидими съюзници се провалят. И тук идва големият въпрос. Нали? Влагат се време и средства в наистина качествени биологични продукти, но ефектът често е разочароващо слаб. Или пък изобщо липсва. Истината е, че отговорът може би не е в самите микроби, а в нашите собствени методи на работа. Ето тук всъщност се крие разковничето. Проблемът рядко е в самият продукт, а в липсата на синхрон. Ефективността на тези микроорганизми зависи изцяло от това дали нашите практики работят заедно с тях, а не против тях. Значи, първата стъпка е да осъзнаем, че съществува един скрит конфликт. Това е един вид сблъсък между живата биология, която добавяме в почвата, и стандартните земеделски практики, които прилагаме. Нека да видим къде точно се случва този сблъсък. Първото и може би най-очевидно бойно поле е физическото въздействие върху самата почва. Всяко едно наше действие, от оран до разрохване, има огромни, наистина огромни последици за този невидим свят, който се опитваме да подхраним. Помислете си фрезоване, дълбока оран, дори честото разрохване с мотика. Всяко едно от тези действия е като земетресение за микроскопичния свят под повърхността. Те буквално разрушават деликатните мрежи, които микробите са започнали да изграждат, и връщат целия процес в изходна точка. Разбира се, решението не е просто да се спре обработката на почвата. Номера е в синхронизацията. Ключът е в тайминга. Микроорганизмите трябва да се прилагат стратегически, веднага след обработката, за да могат да се възползват от новите условия, а не да бъдат унищожени от тях. И за разлика от тези, да ги наречем, по-агресивни практики, има и такива, които работят в пълна хармония с микробите. Мулчирането е, може би, един от най-ефективните начини да се създаде среда, в която те не просто оцеляват, ами направо процъфтяват. Мулча, представете си го, действа като един защитен щит. Той поддържа влагата постоянна, предпазва почвата от резките жеги и студове и осигурява една много по-стабилна среда. И точно тази стабилност позволява на микробите да се установят трайно и да си свършат работата ефективно. Добре, преминаваме към следващият критичен фактор – водата. Начинът на поливане може или да бъде най-добрият приятел на тези микроскопични съюзници, или да направи всичките ни усилия напълно безсмислени. Тук на сцената излиза капковото напояване, което е почти идеалната технология за тази цел. То позволява не само доставката на вода, но и на самите микроорганизми директно там, където са нужни, в кореновата зона. А постоянното умерено навлажняване поддържа средата активна и жизнена за тях. Контрастът е наистина ясен. Листните пръскания имат своето място, разбира се, но те са много зависими от условията – вятър, слънце, влажност. Капковото напояване, от друга страна, предлага контрол и надежност, а точно те са ключови за изграждането на една стабилна микробна популация. Стигаме и до храненето. Тук често се прави една фундаментална грешка. Мисли се само за растението. Но всъщност трябва да се храни цяла една екосистема, в която микробите играят абсолютно главна роля. Тук се вижда много ясно. Органичните торове са като гориво за микробния живот. Балансираното минерално торене е приемливо, но прекомерната му употреба тя създава враждебна среда, която потиска или дори унищожава полезните микроорганизми. Балансът тук е абсолютно решаващ. И тук е важно да отбележим, разнообразието над земята води до разнообразие и под нея. Различните растения привличат и поддържат различни видове микроби. Ето защо сейдбооборотът и покривните култури са толкова мощни инструменти за изграждане на една по-здрава и устойчива почвена екосистема. И така, стигаме до финала. След като разгледахме отделните конфликтни точки, е време да съберем парченцата от пъзела и да видим как изглежда цялостното решение. А то се нарича синергия. Това е, може би, най-важният извод от целият ни анализ. Микробите не са някаква магическа пръчка. Те са жив компонент от една сложна система и успехът им зависи изцяло от това, дали цялата система работи в тяхна полза.
Крайната цел е точно това – синергия. Не да се избира между агротехника и биология, а те да се обединят. Когато обработките, поливането и турението подпомагат микробния живот, резултатите стават не просто по-добри, а много по-стабилни и предвидими. Този цитат обобщава всичко просто перфектно. Не става въпрос за противопоставяне, а за партньорство. Силата се крие в интеграцията, в това да се гледа на фермата или градината като на единен жив организъм, където всеки елемент подпомага останалите. И така завършваме с един въпрос за размисъл. Дали съществуващите практики работят в синхрон с биологията, която се опитваме да насърчим? Или може би неволно създават скрит конфликт? Отговорът на този въпрос, той може да промени всичко.